Здравейте, намирам се над село Хасовица, на старта на трасетата Хасовица и Устовския флоу, по който в съботния ден работихме с децата от Велоакадемията по време на едно много готино събитие. Надявам се за бъдеще отново да бъде организирано. Горска инженерност. И децата направиха няколко виража, скокове с моя помощ, които сега ще се опитам да заснема. И да видим дали са вече една идея по-твърди от предишното им състояние. Валя, мисля, че дъжд веднъж. Би трябвало леко да са преструктурирали и да са не толкова меки елементите, които изградихме. Трасет се нарича Устовски флоу, но не е много флоу. Нали, просто така е наречено. Направено от Димитър Николов. Изчистено, намерено, подготвено за каране. А ние просто направихме няколко елемента по него след това, за да стане още по-приятно за каране. И освен всичко има и една нова секция, която в същия ден направихме. А пък е Устовски флоу, защото излиза в Устово, в квартал Устово в град Смолян. Малко по-твърди са ми гумите, отколкото ми се иска, но тръгвам да направя и аз сефтето по това трасе. Тук направихме един вираж, от който няма голяма нужда. Скокче. Готина подпирачка. Пак децата я правиха. Браво на тях. Браво, деца, супер ви се е получила. Тук има малко обратни наклони. О, много добре. Супер. Това също го правиха децата. Малко затънах. Още е меко. Предполагам, че от тази светлосянка въобще не се вижда какво се случва по трасето, но тук на къде съм? Аха. Добре. Тошко Абаджиев или някой от другите е окусил. Хубава работа, хубава. Ама не в преносния смисъл, наистина, браво. Тук малко му е свършила кордата. Надявам се да има повече храсти и тревички, защото от том сайт са ми предоставили едно ново джърси, което е с нов плат. И да разберем как се справя с храстите и клоните. Дали се къса лесно. О, браво! Старателно, изчистено. Тук доста прилича на флоу трасе. О, скокче. 1, 2, ха! Втория го правихме с децата от Велоакадемията и е по-готин от първия. Браво, деца! Супер скок сте направили. Я да видим. Ето, този скок беше прекалено висок. Беше кикъра. Трябва да се намаля повече за него.
Едвам го обрах с крака. Да, аз или имам спукана гума, или колелото ми работи много добре. Тук някъде се влизаше за една нова част. Но не знам къде беше. Ето къде е изкопаното. Я да видя. Нямам спукана гума. Колелото работи добре. Добре, супер. Радвам се. Някой път на такъв терен сигурно и на вас ви се случва да спирате, да си проверявате гумите. Абе хора, тази секция хубаво я направихме. Как се завива тук? Искам Митко да дойде да ми покаже тук как се завива. Добре, има друг вариант, по ето този път да се мине. Заобиколен. И тук някъде беше следващата секция. А той каза, че го е карал и било много хубаво, много лесно. Ама той много завива, не е като мене. Само направите да е силен. Тук вижте как съм си. Камерата ми падна от каската. Това лепило е толкова смотано. Дали ще седи? Може би ще седи. Но да видим до кога. Тя се разхлабя малко. Цялата стойка. Как ще ми падне камерата? Добре. Сега тук надолу имаше един дроп. Там наляво. А тук вдясно има завой. Аз искам да карам завоите. Така. Много са технични. Тук с Ангел от Пловдив си го представяхме едно, ама като го караше друго. Ами Ангеле, тази линия нямаше смисъл да я изчистваме. Така. Скрит камък в тревата. Тук с чука съм трошил камъни по стара врачанска рецепта. С чук. Там във Враца така правят. Като има камък, пускат ники с мускулите. Добре. И тук бях трошил. Браво! Супер! Камерата не желая да ми стои на главата.
Уху.